Вода яка хладна. Трошки треба направити, загріється, як ми приживемо. Прво, що треба направити, да се загрія, є наче суху траву і добър опаляч. Сега ще пробвам запалити вътре. Сега ще се побринули за вътре, сега се можем побринути за храна. Потребна нам е добра замка, але най-важният е мамът. Мисля, че това бити добро място за поставяне на замки. Легал съм поред вътре и сега покушавам на заспад. Видимо се утре. Добри утро. Идем погледа замко. Мислим да сме нещо ловили. Пратите ме. Мислим да сме хватили палачинко, а трябва бит опрезен да не побегне. Яко укусно. Пуно протеина. Чувате хеликоптер? Наши са нас. Кренете бързо. Аймо. Аз съм бил Грилс, данъс съм показал както преживите на пусто мотото. Пратите му следващи епизоди.